Yeah. На брюкселска земя. Camión en Bulgaria, compadre. Iba a 110 ahora mismo. Mira. Camión en Bulgaria. Joder, va todavía. Se va. Joder. Mira, entraba en un pueblo, 50 por hora. Aquí es cuesta abajo. Мамо, пълно с гъби. Слягах да пикая. Мале, отивам да вземам да пона. Котио. Ай, тук. Айде, идеш. Да, знам какво иде, ама. О, хубава, бра. Довиждане. Къде снима? Ага. О, сектор. Като тъмън за едно котлонче. Уау. Стига. Да, бе, ти са от нашите дъбе. Ето за който ни вярва, да видите къде минавам. Ето. Стига. Добре, че ми 4 по 4. Аз съм с колан да не фракна някъде, че... Кой ще става? А че да слизам, е? Готово ли? То пък много бързо стана, не може да снимаме. Айде, дай се. О! Добре. Аз като гледам и от тук ще му умирам. Добре, аз ако ще правя? Добре, аз така да минавам сега. В гората по джапанки. Малеко се прибия тук да се хвъзна. Няма, трева има. За малко. Как се чува се на 400 коня? Тази кола се е тая. Я? Като лодка. Да видите къде обикарам са джапанки. Гъби. Пачи крак. Колкото е голям байр, аз съм по джапанки, бе.
Много далеч. Камерата няма. Откълна ли се? Най-хубавите рапани е оттам. И един много голям мрак. И вода има. Додахме нищо, нямаше студена бира, за ядене, тук някакви работи, там от хладилника. Браво, бе! Подготвени са си хората, какво става? За лятото. Ле. Си майка. Майстора. Каквото и да е, кола не може да мине от тук. Не е госта. Майко. Кажи сега, откъде знаеш, че е от тук пътя? А то пък излезе път точно не сега. И знаеш, Ами сега, Какъв мучуре. Ние абсурд нямаме намет. Я? Къде сме останали? Тук му е да е вкар... Да, знаеш какво, ето е варицата, да фащаме риба по нея тук. Правим си нов път. Янито! Поне да е записал. Леле, майко. Ами, стига, браво. Тук вече не знам. Викам на Камен, от тук вече Янито не мога да мине. Нищо, ще го дърпаме. Аз съм пак по джапанки. А пак Камен бос. Да. Тук е много. Виж дали имаш кука отпред. Виж дали имаш кука отпред, аз ще дърпам. Леле, не мога да мине, бе. Как ще мине? Сектире! Добре, не, край. Нас наляво надясно. Пряга става, брат, ти да излезеш. Добре. Отивам и за Скърди, ама Тескофа да ни дори малко. От първия път ли има? Какво прекажа? Ще ядем ванка. Стига. Сектир от първия път, виж колко излязаха. Бързо. Яни, покажи. Майка ще става, леко става. Тут наистина има. Как да няма, брат, 5 кила материал. Ей го, майстора. Майстори, дай да ми, не? Дай ти якото. Къде е отдолу? Отдолу. Давай, идвам. България!
Ох, котел. Ай, затворям. Пожар! Ох, котел. То има! Стига! Ай, на здраве!